Здравейте, приятели! Днес отново сте в моят канал. Аз съм Радост Недева. Ако не ме познавате, приятно ми да се познаем. Това е сестра ми Сияна. И днес ще снимаме нови придобивки. Ще ви покажа новите ни придобивки в различни стилове. В стилове на косметика и в стилове на мода. Всъщност на дрехи като цяло. И да, мисля да започваме с самия видеоклип. Първо ще започнем от маските, нататък към кремове и такива маскула. Добре, значи първо си закупихме две маски всъщност. Едната е ето тази, която всъщност е против черни точки. Не знам точно как се казва самата маска и смисъл самата марка. Имаме и още една мъничка. Мъничката се отлепя от самото лице, но трябва да се стои много дълго с нея. Това е като желе. Добре, де. Силабо е. Синьо е, само че смисъл става. Хора, това е станало доста яко. Добре, както де. Отлепя се от самото лице. Доста боли, затова предпочитам да използваме тази маска, която се мие. Така, след това следва и мицеларната вода. Ето тази на същата марка. Много хубава, наистина, много лесно се премахва самия грим, какъвто и да било той. Водоустойчивия е малко по-трудно, но все пак се маха, не боли, не оставя никакви отпечатъци и така нататък. И е доста наистина помага за самото лице. Не знам дали виждате, но виждате. Ето до тук съм го използвала. Помага адски много. Следващата маска ни е от доста отдавна, но все пак ще ви покажа. Марката е на Planet Spa. Съжалявам, че заеквам просто. Да. Ето е маската на Planet Spa. И да, тя също е доста добра. Следва и една спирала. Ето тази спирала доста е хубава наистина. Нещо като гелче. Да, мене поне доста макефи. И е наистина доста яка ейване. След това следва една очна линия, но тази очна линия не е като другите. Тя не са четчица, ами като маркер. Да. Рядко е използвам, но все пак използвам. Доста често използвам да се правя някакви татуировки. Или рядко се слагам на лицето. Да. Чакай първо. Така, добре. Следва пак косметика. Това е един комплект на Avon, но ние го закупихме от DM всъщност. Да, вътре като цяло един комплект. Това е един крем за кожа. Да, обикновен крем за кожа. Добре. Това е един парфюм. Да, един парфюм. Я оцелите да не сежеш един друг, да покажем само как е отвътре. Няма да го отваряме сега, тъй като както виждате още не е разпакован. Но как блести много яко. Тъй като е свършил. Изваря за светлина. Ето така изглежда. Мирише уникално да помиришете. Те не могат да го помиришат така. Добре, както излезе по този начин. Крема също мирише ето по този начин, както и самия парфюм. Наистина е доста уникален. Това е малко парфюмче. Комплект с другия парфюма същия такова, само че малка капсулка парфюмче. И сега ще ги видите. Ето го. Да. Ние даже не сме го ползвали. Всъщност вчера взехме доставката. Така. Следва и ето един спрей. Против слънце, за коса е всъщност. Против слънце. Мирише уникално. Мирише уникално. Наистина уникално мирише препоръчително също. Давай следващо. Следва един парфюм. Чакай, как се казва той? Вип нещо беше. Вип 212 вип. Много е хубаво мирише, наистина. По едно време на мен беше станал любими и всеки ден си ходих с него на училище. Да. Да.
И следващото е този крем. Пак На Planet Eva. Spa, на марката, на която е това взема. Тези двете са комплект, обаче Да. Има и още една марка, но не знам къде е, мисля, че свърши яма. Не съм сигурни. Това доста трудно се отваря. Аз поне доста. Дай. Ай. Ще го щупиш? Няма. С желязо се отваря това Да, нещо. Това никога не съм го разбирала как. Няма да я разбера. Бурканчето ние сме го ползвали всъщност. Да. Бурканчето между другото е доста компактно. Наистина, когато свърши крема, ще го измием и ще го ползваме за... Когато ходим някъде на хотел на нещо. Хотел не. Тук говорим да се събирам някакви бижута, брилинчи. Става доста добре. Така. И последното нещо От козметиката. е ето този крем, пак за такова, За кожа. за кожа. Да. Използвали сме го. Малко. Да. Тъй като ядо не си други, имаме и друг. Един червен. Ма той май си го взе. Приятели, пишете ми в коментарите, между другото, преди да продължим видеоклипа, какви видеа искат да гледате, защото моите идеи се изчерпаха малко. И абонирайте се за каналата ми, пишете в коментарите, както казах, и дайте палче нагоре. Хора, не намерих точно този, но ето ги. Ох, и кремовете. Същите. Ето ги и този новия. Значи сме взели такива зари парфюма и всъщност това не е четвъртия. Да, както да. Не, Стеги така. Ама имаме и повече. Да. Там са всички. Да, наистина. Добре, как ти де? Нека да продължаваме с дрехите. Да, с дрехите. Да. С кое всяка показва по една дреха. Айде камък ножица хартия, която е. Която загуби, тя е първа. Ето. Камък, ножица, хартия, латка. Камък, ножица, хартия, куче, лапа, ренекия, раз, два, три, играта започни. Добре, тя печели, аз съм втора. Ти си първа. Който загуби е първа. Започва нагоре. Вземам Дайте ми май да се чиста камерата. Че май не е. Добре, взех ето тази блуза на една приятелка, има абсолютно същата от Джумбо. Те са бъфуфата и да. Нейната също от Джамбо. И така. Доста як цвета между другото, мен много ме цвета. Такова розово бебе. И на тебе ти защото си русо. Следва и при мен. Значи имаме една рокличка бяла. Тя е всъщност официална рокля, което мен не вмекяха много, защото е доста красива, но е официална и не мога да я нося навсякъде. Например, след малко ще излизаме с мои приятели и няма как да я нося, тъй като е официална. Тук има доста яки камъчета и самата рокля е доста... И отзада има ципки. Вау! Да, отзада има ципки. Тук много ме изкефи мене. Че е на части. Да, че изглежда такова едно якичко. Да, доста е красиво наистина. За цените не знаем, всъщност не знаем. Мама ги плаща, мама ги прави, ние само се поръчваме. Не е точно така, но не знам цените наистина. Мама ги поръчва. Добре, хайде да преминем, че ще свърши ти тогава. Няма да свърши. Това е една блуза от... Доста яко да се облича с някакво плотниче и нещо. Обаче на мен не ми се облича и заради това не го обличам модела с нищо. Да. Или примерно с това пластинско яйце, само че бяло. Примерно. Някакво такова. Добре. Следва и... Много му е як плата. Така. Ето тук отпред е доста яка. Наистина доста яка, такива матови цветове. Все е нарисувана с бои и е наистина уникална. Доста яка. На нея всъщност винаги забравям какво пише. On more time. Отзад е чисто бяла, което е добре. Мисля, че. Отзад е чисто бяла и това е хубаво, защото не прозира, когато нося сатин или нещо подобно. И сама се иска. Което за мен не е толкова хубаво да прозира. Следващото нещо е Бяла тази риза. Вътре. Отвън с такива... Мен много кеф, защото е хем официална, хем Такава за навънка, елегантна. да. С дънки може да се носи, някакво клинче. Така е. От 6 до 7 годишни, аз съм на 9 и пак не става. Да. Така. Имаме още една рокля при мен, тъй като аз се обожавам да нося рокля. Така, ето тук
Да, най-обикновена такова. Доста яка. Отзаде не е така на такива блатове и така. Ами най-нормално. Иначе е доста красиво. Наистина на мен мисля, че ми отива. Мисля. Да. По принцип роклите ми отиват, но за някои рокли не мога да кажа същото нещо. Защото наистина някои рокли просто... Следващото Не ми нещо стоят е на ето това, което най-много ми харесва. Едно такова Мен пък песо. ми мъки в чето. От къс отцапала обаче? Кога го купихме, кога го изтим? Не ми дава ли вчера го носи. Ставам се, ако не се прави. Добре, както да е. Следващо нещо при мен е блузка. Ето такава къса блузка с дълъг ръкав по принцип. Това е къса блуза. Става. Че се виждаш? Да. Добре, както да е. Блузата е къса. Не се вижда, между другото. Блузата е къса. Между другото, ризата също е. Много. Добре, да както да е. Така, следващото нещо е най-много ми харесва. Ето тази тениска. Ми тя много ме изкипва. Ето, тук има да съм правила нещо. Приятели, пишете ми долу в коментарите. С желязо някакво. Напишете долу в коментарите хаштаг завиждам. Защото винаги завиждам на моята сестра, че е маничка и че стават абсолютно всички дрехи. Защото имам доста рокли, които ги обожавам, като кажа обожавам. Да, Не ми това стават. нещо е мое. Защо, боже, защо? Така, ето го и това следващото Това е моя. нещо. Моя? Стига до Те моя. тази ще го нося. Така, ето го моя. Това е суичър, който е късме им доста мескив и с качулка е. Това ми харесва, че е с качулка и тук има вързалчица. Да. И че е такова едно якичко, не знам, аз доста обичам такива такива и да са много къси. Бай много не, да са къси. Сега, имаме нещо друго много, не. Много. Добре. Така. Това беше всичко от нас, приятели. Довиждане. Ударете чана, дайте палец нагоре и пишете какви да Видеа да искате да правим. качвам. Да. Днес между другото ще качим още 1-2 клипа най-много. И да, така. Също ще направим още един клип, след малко ще го преплатя. Едно мое ежедневие по принцип. Да. Така, нека да продължаваме с... С какво ще продължаваме? Добре, как ти де? Нека да се сбогуваме. Добре, довиждане, приятели, стига сме се ги весели, довиждане. Дайте палче нагоре, абонирайте се за каналът ми, пишете долу в коментарите какви видео искате да гледате. Довиждане, приятели!